Всичко, което представяме днес, са данни към 7 септември 2021 година. Населението на страната е 6 519 789 души. На тази графика може да видите как се е изменило населението в страната по години на преброявания. Виждаме, че след 1985 година, когато почти страната е достигнала 9 милиона души, имаме 4 поредни преброявания, през които населението на страната намалява. Общо намаление за тези 4-10 годишни периода е над 2 милиона и 400 хиляди души. Както казах, имаме намаление последните 4 годишни, 10 годишни периода. Най-голямото намаление е всъщност при последното преброяване. Страната е намаляла с 844 хиляди души. Интересно е да се види това намаление, как е разпределено по естествен механичен прираст, тъй като това са основните фактори, които обуславят нарастването или намаляването на населението на една страна. Естественият прираст, ражданията и умиранията и външната миграция. Всъщност, през последния 10 годишен период, намалението от естествен прираст е 500 733 души, което е малко над 50% от общото намаление, а от външна миграция намалението е 344 000 души. През целия период страната има отрицателен естествен прираст. Знаете това, като най-голям този отрицателен естествен прираст беше миналата година, 2021, минус 90 000 души. Всички сте запознати с голямото отражение на пандемията върху смъртността, общата смъртност в страната през последните две години. Най-много население загубила област Видин. Почти една четвърт от населението за тези 10 години следва Смолян, Добрич, Габрово и Велико Търново, които са загубили приблизително около една пета от населението си за 10 години. Най-малко е намаляла област София столица с 1,3%. Териториалното разпределение на населението, виждате, че няма съществена промяна в относителния дял на населението, което живее в градовете и селата. Малко нараства дела на населението в градовете и малко намалява този в селата. Като цяло, като абсолютен брой и населението в градовете, и населението в селата намалява през този 10 годишен период, като намалението в селата е по-голямо. Към 7 септември 4 782 000 души живеят в градовете и съответно 1 738 000 в селата на страната. За 6 града с население над 100 000 души. Това са София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Стара Загора, в които живее 34% от населението или всеки трети в страната живее в тези 6 най-големи града. Като цяло и преброяването потвърждава неравномерното разпределение на населението на територията на страната. Това е информация по 6 статистически района. Половината от населението на страната всъщност живее в Югозападен и Южен централен район. Всички райони намаляват като брой население, но в общи линии в Северна България това намаление е доста по-голямо и всъщност отражението на тези негативни демографски процеси се е отразило през тези години, се е отразило най-много на районите в Северна България. От 1900-та година при 40,2% деца до 14 години, през 2021 сме стигнали до 14,1% от населението деца, които живеят на нашата територия. Обратна е пирамидата при най-възрастните. В началото на миналия век са били 5,1% хората на 65 години, а сега през 2021 те вече са 23,5%. Към 7 септември всъщност населението на 65 и повече години е 1 533 000 и е нараснало с 171 000 души спрямо предишното преброяване, или това са 12,6%. В същото време населението в възрастовата група 15-64
е 4 069 000 и е намалял с 958 000 души за този 10 годишен период. Децата до 14 годишна възраст са 917 000 души. Застаряването се отразява повече на жените. Знаете, те живеят по-дълго. Като цяло, жените са 27,3% от жените са на възраст 65 и повече години, докато при мъжете това те са 19,4 години.